Има готовност, ако се вземе решение на ниво община, да се под част от потребителите да бъдат пренасочени към друга сграда. Ние имаме готовност със стандарта за социална услуга да покрием разходите за това. Що се отнася до персонала, в случай, че има недостиг на персонал, също сме готови да командироваме служители там. Ние поддържахме изключително ниски нива, само 56 общо бяха заразените и с изключение на случая в Кула, когато имахме 15 смъртни случая, нямахме друг пробив. Това е първият, за съжаление, такъв пробив на общинско ниво и се обръщаме още веднъж с апел към всички кметове и на всички общини да бъдат изключително внимателни. Трябва да се подчертая, разбира се, че всички социални услуги, доставчици на социалните услуги са общините в над 85% от случаите, така че очакваме и община Русе да поеме необходимата отговорност и да създаде нужната организация.